паметта на Ботев и на загиналите за свободата на независимостта на България беше почетена в Кюстендил. Поклонението се състоя на арката на площад Велбъщ и започна в 12 часа, когато вой на сирени оповести минутите за преклонение пред подвига на героите. Изразяването на почет към подвига на безсмъртният Ботев, неговите храбри четници, на всички герои дали живота си за свободата и независимостта на България, събра на едно място представители на областна и общинска администрация, членове на политически партии и граждани. На поклонението присъстваха и представители на областния съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва в Кюстендил, които отправиха послание към младите хора да почитат и устояват направеното от героите, загинали за свободата на България. Младото поколение трябва да бъде гордо с такива имена като Христо Ботев, Левски и други революционери, които целия си съзнателен млад живот са дали за да видим свободна България, освободена от турското робство, за изграждането на България. Трябва да знаят, че тези велики българи стоят на едно от първите места в света, макар че като малка държава ние, те не са признати така, както някои велики личности от света. Така че аз мисля, че трябва да се гордеем, трябва да се гордеят и дечицата с такива колоси, български революционери, които са мислили само за България, само за развитието на и освобождаването на нашата държава. Присъстващите почетоха паметта на загиналите за свободата на България, след което бяха поднесени венци цветя на паметника на 13-ти пехотен рилски полк. Днешният ден, 2 юни, е ден на почет и преклонение пред подвига и саможертвата на героите, които се пазят в българската памет.